Ето ще покажа. Лодката е с GPS с два леви двигателя. Ей го, значи този е левия двигател, върти наляво. Така. Десния е същия и той върти наляво. Ето. Виждате? Така. С два винта леви. Това е мое изобретение. Не е с ляв и десен, но ми се струва, че лодката се движи много добре в права посока. Сега ще я пуснем на вода, да видим нейното плаване. Сега ще я пуснем. Да видим има ли разлика, защото като кажат не можело с два леви винта, трябвало да бъдат ляв и десен, дрън. Я да видим сега. Ето. Ще вари ли направото с лодка? Не можело с два леви. Два леви цървула, няма грешка. Нещо да кажете, приятели? Погледнете чертите на разсейка, как стоят прави. Лодката изобщо не криволичи с круиза. Сега ще зададем точка, домашна точка. Това е GPS точката. И тя ще дойде тук пред мене, където съм запаметил първа точка. Това е невероятно постижение. Изкушавам се. Ето, дойде на точката. Може и бавничко да се кара, иначе е много маневрена. Погледнете как се върти. Гледайте, тя буквално се върти на пета. Идеална лодка. Перфектно.